За младото семейство много специално. Да са живи и здрави. И за всички джамайковци специално. И за всички лоши момчета. И от ради за ханджарите от малата много специално. Айде с един ханджарски, петричански гълчек. Айде ще идваме. И аз ще съм Юнеса. И за мачето си за перето специално. И аз съм. И за Славец 26 много специално Аладин. Еса! И отради за Войчески Серго, за чаморлаците специално. Еса! И отрани за баща си за Румен. Еса! И аз съм на Волеса. Добре специално за Наташа и за Румен Чувалето специално. Айде, машала! И още 10 пушки за оркестъра. И са! И поздрави много специално от Лади за всички джамайковци специално. За бачето си, за Белето и за Мариан специално. Еса! И аз съм Патронеса. Само е Фареге, е Пенески, е Марианески, е Радиски. Я съм е Патроне. И ако трябва отпадно родите, но ще деше патвара. Само е музичка леке и църкване. Значи шампионе, Амарота, Оради, Дела Гаяра. 50 точки за оркестъра и плюс още 30. Общо 80 точки за оркестъра и от Ристър и фамилия. За Ради и фамилия специално. Поздрави специално от Ради. За всички джамайковци специално. И също така, дами и господа, и ако някой иска да заповяда в пандалата да се борят, и аз съм Ради, и аз съм Пала, и аз съм Патронеса. Значи, сами от Ради, Бефареге, Пенесе, Марианесе, Еца и фамилияке, за лошите момчета специално, за баща си, за Румен и за майка си Наташа. Специален поздрав за лудите глави специално. За баба си, за дядо си, за лошите момчета, за силните мъже по Диема Плюс, за лудите глави специално. Еса! Таран! Я съм Лодо! Я съм Лодо! Я съм Ради! Я съм Лодо! Я съм Лодо!
баща си, за баба си, за дядо си и за неговите братчета, за Пенето и Мариян специално, за лошите момчета специално. Ото ви специално, от Ради, за баща си специално, за патрона, за майка си Наташа и за съпругата си много специално. За баба си, за дядо си много специално. Значи, вокалисто, катартена, още 50 евро пара, само и музиканке, Яша шампион. Яша Берали, Яша Мота. Парад, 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 усме. Яша фамилияке, Яша. Отради газана за майка си, за Наташа, за патронката и за баща си, за Рубен патрона и за братчето си специално, за Пенето и Мариян, за лошите момчета. Яша Маре Панеги, Яша. Яша шампион, Яша. Яша Стояне, Яша Машино. Orchestra Malet Palenque, Odessa. И за Мариан специално, за баща си, за Румен, патрона, за майка си специално, за цялата фамилия. Яша патрони, Яша. Спремай ми, Либе Кошуради. Отради за баща си, патрона специално. Още 5 евро пара, само и музикаки е шампионе. Яша патрони, Яша. Шеф специално! Отради за баща си, за най-големия шеф специално! На пътке отдам потребосови, туди на пуста со другари мои. От маната за всички гости, за малото семейство да са живи здрави! Туди на пуста далечина, Поздрави специално от Рубен и от нашия брат, от Ради, за листа ми фамилия. Яша. Туди на пуста далечина, пред месечина, от Ради, за баща си, за Пенето, за Мариян и за Ручето специално. Яша, патрони, Яша. И от Пенето за Румен, където спечелил детелинките 200 000 лева. Яша бе Румене, Яша патроне! Шампионе! Чувай ги мила, като очите свои, тук на пуста далечина, отдавна пред месечина, оставам пред Отради специално, отради патрона, за баща си, за майка си много специално. За малото семейство,
фамилия, за Румени фамилия. И Яша. Дами и господа, поздрави специално за фамилия Мачкови. И за чамайковците. Мачки напред, мачки назад, специално за всички мачки. За най-силните бакалата, за чамайковци специално. За фамилия Чамайковци! Отради по-специално за Васи Мариан, за най-големия! Яша, Яша, за лошите момчета! Дами и господа, ако обича, ради баба му, съпругата му и българзата му да заповядат на хорото и пенето. Ето го пенето, тук е нашето братче. И аз са шампиони! Дами и господа, ако не го заповядам, съпругата на Ради, баба му и българза му не го уважават, значи ако обичат, нека заповядат на хорото. И аз са шампиони! Ако обича съпругата на Ради и валдузата на дансинга, нека да го уважат. Спревай, мили ме, душуа бела, суки, апателука, утрино зори, дудина пуста, со друга ли воли. Дудина пуста на вечина, одам рано пред месечина, оставам древените чиня мои, чувай ги мила като очите свои. Дудина пуста на вечина, одам рано пред месечина, оставам древените чиня мои, чувай ги мила като очите свои. Поздрави специално от Ради за всички чамайковци и за всички лоши момчета. И за неговите братия, за Пенето и Мариан специално. И аз са бе Пене, аз са Пава. Специален поздрав за всички мачки! Мачки напред, мачки назад, специално! И за фамилия Чамайковци. Това е фамилията на Ристеви, фамилия на мачките! Това е шампиона и неговите родители за нашия брат за Румен! И аз са Ради, и аз са Пава. За чамайковците специално, за лошите момчета. И аз са. Поздрави специално и от Румен за Ристеми фамилия, и от Ристеми фамилия за Румен патрона, и от Румен за Мариан, за Пенето, и от Ради за Ристеми фамилия специално. И аз са патрони, и аз са. И така, дами и господа, в същия ритъм продължаваме с още някоя македонска песен, специално от Пенето, от малкия Пене, за неговия брат, за Ради шампиона и за всички гости, специално За лошите момчета, за чамайковците!
ми